Телефонът е в господина. Така, нека да го даде. По каква причина арестувате Сърнил? Изпълняване на полицейско разпореждане. Ама аз не съм Какво го видяла. разпореждане не е? Къде е то? В автомобила. Господин полицай, дали не си превишавате маничко правата? Изобщо не ги превишава. Моля ви, Това- идейте да се Ама не ги подчинявате снима. на разпореждания, които не са правилни. Моля ви. Как да не се правим? Това е неизпълнение. Как ще ни изпълнение? Ние се махнахме. Вие не сте ни предоставили документ, с който Ало? да ни дадете предписание. Дава се предписание. Намери ми телефона къде е. Уважаеми приятели, в момента се опитват да арестуват Не е там, Сърнела, не е защото там, не е къде е? изпълнила някакво разпореждане, което разпореждане ние не сме получили. Върви, тръгне, ама ще го регулираме сега. Дай ми телефона, нямате право да ми взимате телефон. Разпореждане не е получено нито на документ, нито има свидетелство за тази работа. И се опитват по някаква заповед са получили от някъде и искат да арестуват Сърнил. За това, че направихме опит за блокада. Нищо не правим. Питам само, има ли заминане на веселата? Трябва да може клиентът да върви там, да? Най-краще да иди при началника да ще телефона да не там. Доколкото успявам да схвана от ситуацията, този господин е някакъв началник полицай и по негово разпореждане се е случило това. Или на някой по-висше стоящ. Продължаваме. Ами сега не. Къде е телефона? Ние не застрашаваме ничий живот. Достатъчно сговорчиви бяхме, направихме го както ви пожелахте на практика по вашата Виждате, диктовка. знаете, магистралата е затворена, тук е затворен. Ставаше въпрос за 4 минути, докато станем, нали? След като казахте на 4-та минута стана. Нас, виждате. Ние нямаме никаква вина. Разбираме. Както ви изпълнявате, нали, разпорежданията, така и ние. Мини през цялото време на практика ви слушахме, бе, човече. Какво повече да направим, кажи ми? Също сме добронамерени. Але виждаме ли? Евалачите Не е добронамерени. нужно да слагате брезници в къщите. Разпореждане. Това не го решавам аз. Кой звънна Кой начинава? разпорежда? Не знам, къде ти е Как телефона? не знам? Ани, Звънете? това ли е телефона на Сърнил? Да. Ми звъни на Чиненалова. Да го спираме. Снимаш ли в момента? Снимам, да. Ако снимаш, снимай където трябва. Иначе Аз съм не са. пуснал на живо. Дай да Звъни видя, на дай Чиналова. ми телефон. Така. Така е такава преместика. Моля да премести автомобила, работи на място и затваря платното. Не, ли? Аз не мога да го барам. Не. Ще да я барам, никога не съм е барал телефон. Само да го пусна настрани, защото ние няма да я пусна. Няма нищо, бе. Нямах време да се облека. Да взема ли телефона? Ама казах да служи. Няма как. Няма служа. Не как? Отзад. Иска да се обади на адвоката си. Да се обади. Ето не иска да ме ръкитница към София. Този господин е началника явно. От кое репел сте? И сега ще бъде преместена колата на Сърнела. Премести я. Наде! И аз имам право на личен живот, на втора седмица не съм се прибирал Човече, вкъщи.
през цялото време съм ги слушал момчета, какво да правя. И сега сърнема да И те с са белезници. притеснени също. Да, през цялото време съм слушал какво да правя. Значи, когато един човек е задържан с ограничени права, така че телефона да спре, оставете го отстрани. Дайте да не се изнерваме Ма защо да я допълнително. задържим, че? Защо да я задържим? По каква Така причина? разпоредиха за неизпълнение на полицейско разпореждане. Къде е това разпореждане? Значи, прочетете ЗМВР. Разпорежданията по член 85 от ЗМВР биват два вида. И като казахте да се махнем, не се ли махнахме, кажи ми? Само тя Честно. остана на платното и затова разпоредиха да я преместим, защото хората се изнервят. Виждате, Ма то събраха аз, се ма цяла то и аз тумба. стоях в него. Цяла тумба се събраха, ще налетят на бой, няма да може да го опазим. Разбери, Вярно е. чисто човешки ви го казвам, Ставаше всеки въпрос, има право на живот. Ставаше въпрос за последните 2-3 минути. И човек показахте, че и аз съм страхнал също. Значи емоцията е в мен. Ма не е Нищо редно, не е лично. редно според мен, след като сме възслушали през цялото време и сърнява да е с белезници. Ами срещу нея ще бъдат предприяти някакви действия от прокуратурата. Много интересно какви Нали няма да ви действия ще пречи? бъдат. Ами не знам, там вече няма да ви пречи да такова. И аз ще го направя. Чие е разпореждане? Преместихме го в автомобила. Да, още ми се ръка, за да го преместим. Да. Началник отдел охранителна полиция на областна дирекция. Той е казал да се предприемат тия действия. Онзи неуниформен полицай, който отдава заповедите. И да продължи прякото предаване също така. Същия налова и да продължи прякото предаване. Не беше редно да свършва така. Станахме и се махнахме, какви са тия неща, сега не знам. Това се удари под пояс. Не, Ние се вие се ние- преместихте, както виждате спрямо вас, нищо не е предприятие. Къде се намираме набързо на адвокат Ченалова, обясни къде сме. Изхода на Ракитница в посока София. Веднага след изкачването на Баирчето има една пешеходна пътека и там ще не видиш. На тебе ще ти се паднат отляво две полицейски коли. Добре. Момент само да ти дам. Къде е този другия полицай, където беше не е униформен? Ето го. Ето. господин. Адвокат Ченалова иска да разговаря с вас. Не мога да разговаряме така. Навътре ще го закачи някой изнер. Миналата седмица... А този господин, който дърпаше онази жена, защо го пуснаха? Кой? Това, който я дърпа да я изнесе. Записал съм му имената Добре, и добре. са Ще ги предадеш. нейните и Добре. ще съставим документи. То между другото разпореждането Все пак беше... да ви дам да говорите с адвокат Не, няма да Ченалова. разговарям. Извинете ме пред адвокат Ченалова, няма да разговарям. Тя много добре знае, че полицаите трябва да бъдат оправомощени, за да разговарят и да дават интервюта. Сега, защо? Самъчка. Красив ли съм? Много. Не ми е приятно да ми снимат. Не съм фотогеничен. Искаш ли ти да държиш лайф? Добре, преминавам с телефона на Сърнела лайфа, който върви от нейния профил.